Живо здраво, пак съм аз. Свършихме с езика. Смисъл, свършихме първата част, защото нали, ти като кажеш свършихме с ръката, ама си вземал само пръстчето, а останалото още не сме го говорили. За това говорим, да се осъзнаеш. Езика е пръстчето, най-малко. След него идва най-важният орган в нашето тяло. Това е глътката. Това е, което разпределя въздухопровода с хранопровода. Нали сещаш, че това нещо, ако се обърка, няма значение колко ти е голем езика, няма значение колко ти си голем и колко си умен и колко си каквото и да било. Ако това се обърка, ти си чао. Не ме пити за девойките, дето могат да слагат и тук и тук. Нали? Те имат някакви други идеи. Те знаят как. Аз не знам. Мислята ми, че глътката е онова, което ти помага да не хъркаш или да хъркаш. Защото ти като заспиш на гръб, език се отпуска и взема формата в съда, в който е. Което е между зъбите. Оттам всичкото останало зависи от глътката. А глътката, лежейки на гръб, с изправен врат и главата, нали, има един единствен начин. Главата трябва да бъде по правилния начин. Тя е, когато бърдичката защитава Адамовата ябълка. Сега ще стане смешно. Да. Брадичката, затова е брадичка, за да пази Адамовата ябълка. И не само. Защото под Адамовата ябълка идва щитовидната жлеза. А какво е щитовидната жлеза? Това е как да го кажем? Security-то или пазачите на нашето тяло. Щитовидната жлеза. Защото щитовидната жлеза, тя е като една пеперуда. И е залепена точно под нашата Адамова ябълка. И тя определя колко въздух, нали, дава сигнали напред и назад. Колко въздух, кислород, водород, азот, нали, какво се движи. И ни защитава от всичко, което е ненормално около нас. Нали, сега ще кажеш, това е носа. Да, бе, носа е едното, ама ти има моменти, в които трябва да дишаш през устата. И това прави щитовидната жлеза. Щит. Защитават. Защитават твоето тяло. И щитовидната жлеза над нея стои един друг орган, който е в множествено число, нарича се сливици. Това, което тия умите, дето са завършили докторат, го режат без да питат. Същите тия, дето режат апандисита без да питат и ти го казват после. Яре, ходи се оправи. Ма ти, нали знаеш, че в нашото тяло няма нищо излишно. Всичко, което ни е дадено, то е задължително, трябва да бъде там. Що? Защото има функция. А ти, ако не знаеш каква е функцията, слушай ме. Ако си я разбрал, си окей. Но иначе не им разрешавай да режат каквото и да е било. Ти не искаш да станеш като Робокоп.
Ти, аз, ние не искаш да станеш като Робокоп. Какво е Робокоп? Робокоп е един такъв, дет са му прерали тазобедрената става, оперирали са му учител, махнали са му някакви от вътрешностите и са ги направили по някакъв друг специален начин. И ти колко време мислиш, че живееш така? Имаше един филм. Аз казах, че Холивуд е нашето съвременно училище. Те ни показват, те правят ни филми и ни показват какво ще бъде и как ще бъде. Сега тънки моменти, че във всеки един филм 50% са истина, те за това са толкова хубави, и 50% са измислица. Ама тая измислица на мене ми звучи като спрегайте се, защото това идва при вас. Филма, за който говоря, нарича се Острова. Ма не с Леонардо. Аз говоря за... Те се нарича Джон Макгрегор и Скарлет Йохансън. Нещо от сорта. Тия, които ни управляват. Фаск, каквото и да има името. Те знаят за какво говорят, те ни го показват. Да знаете, че вие всичките ще отидете там. И ние, като едни шпаги, викаме, бах ти хубав филм. Да, филмът е хубав, актьорите са правилни, изпълнен е по правилния начин, режисьора е такова. Кой стои зад режисьора? Кой му каза да го направи? Кой му даде историята? Фащаме за какво говорим. Не режисьора, не Холивуд, не артистите, а то, дето стои зад режисьора, трябва да ни каже, аджеба, пичове, че го духате. Нали? Че умрете. Аз имам друго мнение по въпроса. Не е значение ти какво мнение имаш по въпроса, вие че го духате всичките. Аз ви казвам от сега, че вие ще го духате. Защо? Защото аз имам друго мнение по въпроса. А това е на друго нещо. Тия всичките, дето ни показаха как се клонират, като видиш Шварценегер утре, защото умре от сърце и му правили 16-та операция, като видиш един друг Шварценегер, да не се очудваш. Те нещата са такива. Така е, бе. Аз ти казах, нашето тяло е една машина. И колкото повече го напъваш, толкова по-рано то ще си изхаби и ти ще умреш. Има едни часове, в които трябва да живее. Ама това е за мистер Шварценегер. Да е жив и здрав. Той това сърце го издухал. И не само сърцето, той си издухал самия себе си. Стана най-велик. Да. Стана... Какъв беше там? Нека в американските избори стана некъв. Добре, това помогна ли му със сърцето, бе? Само питам. Езика го минахме. След езика идва глътката. Глътката е онова, което определя кой си, къде си, какво си, защо си, как си, откъде и защо. Напред и нагоре, или напред и назад и надолу, каквото ще да бъде. Това е глътката. А тая глътка работи само тогава, когато тези 5 прешня на врата са изправени. Повярвай ми, вземи си ръката и я хлъзи надолу.
хлъзни я надолу. И ще стигнеш до един момент, в който врата получава една чупка и там спира. И като минеш след това спирането, там започва гръбначният стълб. А гръбначният стълб, когато два прешена са разместени, те не комуникират един с друг. Когато са разместени, енергията, която идва отгоре, минава през тоя, за да стигне до тоя, трябва да се измести, за да продължи надолу. Колко е тъпо. И аз не използвам никакви терминологии от латински или от медицински, за да направим живота ти труден. Аз ти го разказвам по най-елементарния начин, по който аз го разбрах. Защото аз съм сигурен, че ако си слушал до тук и си чул това, за което говоря, или досега, ти със сигурност си научил повече, отколкото в часовете по анатомия, където другарката Томова разказваше някакви неща, които на мен и на тебе по никакъв начин ни помагат. Фаш ли ме за какво говорим? Сигурен съм. Та глътката е онова, което чупи, разрешава, позволява. Искаш да ти кажа една малка тайна? Аз ще се повторим сега. Бебетата, като се раждат, те нямат познание за въздух, докато доктор ги тупне под опето. Като ги тупне под опето, те започват да дишат, но той ги държи с едната ръка за дробовете, за гръдния кош и с друга страна ги тупва отзад и те започват да дишат. Знаеш ли защо? Знаеш ли защо забраниха подводното раждане? Питам. Защото е опасно за децата. Пробваме пак. Децата, като се родят във водна среда, те, понеже имат хранопровод и въздухопровод, който е на едно. Връщаме се към рибките. Към рибките се връщаме. Към малката русалка. И този хранопровод действа като въздухопровод и те започват да си плуват и те могат да си живеят, човек е амфибия. Те могат да си живеят под водата. Много търък момент е цялото нещо, че човек амфибия е истина. Ние идваме от рибите и това, което ни разказват и това, което забраниха с подводното раждане, просто доказва всичкото, което аз казвам. А какво говоря аз? Аз говоря, че ние сме рибка, маймунка, човек. Това говоря аз. А ти какво ще разбереш? Как ще го разбереш? Оправи се. Много тънък момент е, че хората се дават. Как се дават хората? Не? Аз, понеже съм работил доста години в библиотека и съм гледал всичките уроци, които са ни научили тия умните. И знам
И знам. Не, че съм го гледал, защото нали съм го научил, аз знам, че тогава, когато ти се отдавиш, те не те слагат така главата тука и тялото надолу и да ти бухат белите дробове, да мога да изкараш водата. Не. Един филм на Клинт Иствуд, дето беше от преди 40-50 години, той го показа, един се удави и той какво направи? Фана го за панталоните, които са нали, на средата под корема. Фана го за панталоните и го изтраска. И знаеш какво се получи? Водата, която е влезнала вътре, с която се отдавил, излезна от дробовете навън, от гушата, от цялото тяло. Така че тия, къде ти казват сипи и сега, че го целуваме по устата, че му бухаме въздух, че го удряме по гърдите и такова, ще ме прощаваш. Много по-здраве. Много по-здраве. Идеята е, че имаш един въздушен балон, който ти е в корема. И ако някъде нещо се случи по някаква схема, хващаш панталона и изтръскваш надолу и каквото има надолу, то ще мине обратно по въздухопровода и че се затавиш, че се изплюваш и че се приключи целият цирк. И няма да си отдавен. Ама, ако не го направиш, тогава със сигурност да знаеш, че то, където ти е дал уста в уста, те е отрепал. До тук фонали. Та глътката е това нещо, което определя всички тия неща. Сега зависи колко си напил и къде си се метнал. По някой океан, примерно. Каквото и да е било. Добре, аз се махам. Тук приключваме с глътката и езика, сливиците и Адамовата ябълка. Ще продължим после. Окей-доки.